Благодаря, господин Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо Министър! На фона на опита Народното събрание да постигне консенсус по това решение, което е добре, аз ще се опитам да влезна в детайли на двете решения и да си направя мой анализ, който според мен сме длъжни да направим пред българските граждани, за да е ясно какво точно взема като решение българския парламент днес. Към вносителите от ГЕРБ, които предлагат този проект за решение. Считам, че с този проект за решение, госпожо министър, се изразява недоверие към вас. С първа точка, която предлагате, с намерението за възобновяване действия по този проект, по същество се връзват ръцете на Министерски съвет и на вас в преговорния процес. Това е липса на доверие към правителството. Защото вие тук ми говорите за гаранции проекта да бъде пазарен. Вие сте го написали един път. След това сте отворили едни скоби, сте изредили всичко, което може да изредите и накрая пак започвате, затваряте скобите без държавни гаранции. Питам аз, някой може ли да обясни какво е това без корпоративна гаранция? Какво означава това? Утре тази проектна компания, която направите, нали най-нормалното е тя да даде някаква корпоративна гаранция? И това ли ще влиза тук? Как може да отидеш на преговори да ти вържат ръцете? Защото, уважаеми колеги от ГЕРБ, преговорите няма да ги водя аз или Таско Ерменков. Ще ги води вашето правителство, което е с ваш мандат. На него ли нямате доверие той да направи преговорите и да предостави след това варианти за реализация на проекта? Или защо трябва да пишем тази, да отворим тази скоба? Така че трябва да е ясно, че по същество, с първа точка от проекта за решение, което вие предлагате, вие връзвате ръцете на правителството и поставяте пред невъзможност този проект да бъде реализиран. Какво друго правите с този проект за решение, което трябва да стане ясно днес? Вие отказвате да подкрепите и не подкрепихте в комисия нашето предложение да отменим онова решение от 29 март 2012 година, защото видите ли, то няма никакво значение. Бе, как няма никакво значение решение на Българското народно събрание? Ама не, то се отнасяло към онзи проект. И затова, тъй като всеки си говори без да чете и подвеждаме хората, че тук взимаме някакви решения за рестартиране на проекта, аз съм си извадил Държавния вестник от март месец 2012 година и ще ви го прочита, това решение, което твърдите, че не трябва да отменим. То започва така, като споделя опасението от сеизмичен риск на площадката в Белене, особено след ядрената катастрофа в Фукушима. Реши. Първа точка. Подкрепя действията на Министерския съвет на Република България за прекратяване изграждането на ядрената централа на площадка Белене. Защото вчера в комисия ми обяснявахте, че това било към онзи проект, към онзи момент. Не, тук пише изграждането на ядрената централа на площадка Белене. Втора точка. За рационалното използване на изградените материални производствени бази на Белене препоръчва на правителството да проучи технично-икономическите условия за изграждане следващите години на парогазова централа на площадката на АЕЦ Белене. Трето, възлага на министъра на икономиката, енергетиката и туризма да извърши необходимото за изграждане на нова ядрена мощност на площадката на АЕЦ Козлодуй, като се използва платеното оборудване, и задължава на министъра да я информира. Значи, не искате днеска да вземем решение, да дадем мандат на правителството да води преговори и всеки голям стратегически инвеститор, първото, което ще направи анализ на средата в България, която работи. И ще види, че има решение на българския парламент, което твърди, че площадката е сеизмична, където твърди, че прекратява изграждането на ядрената мощност. И аз първият въпрос, който ще задам, когато съм от страната на инвеститора, вие точно какво правите? Искате ли да се строи ядрената площадка или не искате да се строи ядрената площадка? Обръщам внимание на тези две неща в това решение, защото, нали, пак много хубаво, фанфарите, тръгваме, стартираме. Госпожо министър, решението на ГЕРБ аз го чета само по един начин. Като липса на доверие към вас и липса на доверие към българското правителство, което трябва да проведе тези преговори и след това да представи вариантите за реализация. И тогава ще преценяваме кое е изгодно и кое не е изгодно за държавата. Но да ви дадат мандат да водите преговори, да ви вържат ръцете, всичко друго, но това за мен е бламиране. А да не се отмени решението на парламента март месец 2012 година е лицемерие, колеги от ГЕРБ. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Бойчев. Реплики. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Ненков,
трябва да ви кажа, че нашето решение, което сме внесли, то е следствие на доклада на министъра. И може да направите една справка. В изводите, които госпожа Петкова предлага в нейния доклад, ние сме взели оттам, буквално сме ги предложили като решение. А това, което правите вие, е извън доклада на предложенията на госпожа Петкова, защото вие отваряте скобата и казвате без това, без това, без това и ходи преговаряй. И няма друго, няма друго наименование на това, освен това е липса на доверие. Пак казвам, вашето правителство ще води тези разговори. Вашия министър ще води тези разговори. Ако имате проблем с него, това е друг въпрос. Ако нямате доверие, това също е друг въпрос. Но да пратиш някой на разговори и да му вършиш ръцете, просто няма как, според мен, при това решение, при този мандат, да, който се дава, този проект да се реализира. А отделно, вие сте юрист, господин Ненков, аз затова го прочетах. В правния мир ще продължи да съществува това решение от 2012-та, обнародвано в Държавен вестник. И не знам, който и да е чуж стратегически инвеститор, какъвто и анализ да си прави, първото нещо, което ще погледне, първият въпрос, който ще постави този и ще ви попита, ама ние сега, ако се разберем с вас, каква гаранция ще има, че парламента ще се отмени това решение? Където се говори за спиране, прекратява изграждането на едната централа. Не ви завиждам, госпожо министър, с такава подкрепа. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Бойчев.